Специалисти по сигурността установиха какво не харесват терористите от Ислямска държава. Европейската архитектура. Септември. На тази дата, през 1356 година, в 100 годишната война, в битката при Пуатие, английската войска, предвождана от Едуард Черния принц, нанася поражение на французите и взима в плен техния крал Жан II. Французите моментално излизат с резервен вариант, техния скрит крос Жан III, като уведомяват нагло англичаните, че имат Жанове чак до 37 номер, така че битката, където се е спечелили, е един голям праз. Юн праз де гран, както се изразява народния си език. Англичаните моментално и панически обезглавяват Жан II, за да се застраховат, но само два дни по-късно на френския крал в окови му порастват две нови глави и ангелизите попадат в омагьосан кръг. Приведения в действие от французите Жан III идва заедно с клонинга си Жан IV и разбива англичаните в битката при Симитли, която е изключително трудно организирана през далечния 14 век, когато Симитли още е два дървени кола с неизвестен произход. А сега следва политкабаре. Днеска цял ден имам хрема. И кихам, за да привлека внимание, някой да ми каже на здраве, но това не се случва. Няма да се оплаквам. Следва малка история за Мимето. Мимето знаеше, че не е красавица, затова се научи да си преинсталира Windows-а самичка. Както и да е. Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, дами и господа, другарки и другари, турци и роми, и вие хора от най-разнообразни етноси. Вие сте с комедийното шоу на Национална телевизия България 24 Политкабаре. Аз съм едно хремаво момче. Мъдро управляващото България сегашно правителство винаги е гледало на членството ни в Европейския съюз като на непрестанен източник на сенчестото финансово понятие некой лев. Сегашната неприемлива ситуация с бежанците в нашата страна създаде прекрасни условия за източването на още пари от Брюксел, а нашите политици не се свинят да взимат, когато им дават, и да не бягат, когато ги бият с пачки. Положението с имигрантите в България се превръща във все по-доходоносен бизнес за управляващите и това е причината те да нямат сериозна национална политика по този въпрос. Защо да имат? За кое ме? Те не се борят за благоденствието и сигурността на българските граждани, а да отлепят в своя полза някой друга помощ от Европейския съюз. Искам да ви обърна внимание, така съвсем небрежно, на едно заглавие от Политическия поток днес. Цитирам го от сайта на новини БГ. Европейската комисия. Две точки. Европейския съюз не финансира, повтарям, изграждането на огради по българската граница и допълвам информацията. Говорителят на Европейската комисия, Наташа Берто, уточни, че отпуснатите на нашата страна 108 милиона евро са от фондовете за спешни нужди по бюджетите на Европейския съюз за миграция и убежище, както и за вътрешна сигурност. Средствата, те са прекрасни средства, са предназначени за охрана на границите, техническо оборудване, както и за изграждането на приемни центрове. Разбира се, това е ясно, това се подразбира. Няма нужда от огради и укрепителни съоръжения. Трябват единствено ровове с крокодили. Вода и вътре крокодилчета, които да папат бежанци. Така може да вземем пари от Greenpeace в защита и изхранване на застрашени крокодилски видове. Освен това, премиера Бойко Борисов отделя дневно 4 часа, цели 4 часа от времето си за това да ходи по границите и лично да бие зад вратки на бежанци, които се опитват да влязат в страната нелегално. Освен това, той сам издига огради по границите ни. Бие колове по цял ден в пръста
И то, че буден от ел. Цялата безкористност на сегашното правителство е просто смазваща, потискаща. Нашата страна можеше на собствени разноски да се напълни душията чак с всякакви джагали и да ги изхранва на наши разноски. Но вместо това правителството кротко прие, колко не са много, 108 милиона евро и каза, айде, от нас да мине. Ще направим центрове за бежанците с ваши пари. Да не се обидите, не се сърдите. Няма ви кършим хатъра. Искам да кажа нещо сериозно. В България не бива изобщо да има центрове или лагери за имигранти. Тези хора не бива да минават през нашата територия. Но уви, те са толкова доходоносен мургав добитък, че още дълго ще има да се прескачаме с тумби от тарамбуки по улиците на големите български градове. Може да звучи расистко, признавам. Но расите все пак съществуват и само така ми се струва, нито Алберт Айнщайн, нито майка Тереза, нито други проминентни представители на човешкия род не са от арабски произход. Защо ли е така? Благодаря ви. А сега, уважаеми зрители, ви предлагам да видите едно включване на Лудия Шапкар от неговото най-важно и единствено място, което той обитава – туалетната. Моля видео. Съдбата има пръст във всичко. Обикновено е средният. Неизвестен автор. Скъпи приятели, има някои точно определени утрини, в които на човек не просто не му се става от леглото, а иска целият свят да бъде спрян на пауза, бриц, за да си дремне още 15 години. Изтезанието, което си подготвяме всяка вечер, когато навиваме алармата за сутринта, е нещо като масов садомазохизъм на всичкото отгоре работната седмица. Тази гадна работна седмица от понеделник до петък. Има отвратителното и осъдително свойство да ни отнема и уикенда, когато можем да поспим до късно, е така да покъртим, да отнесем плувката, нали? Но кой знае защо? Се окохорваме в същия час, както в понеделник. Така се предсаква човек сам себе си. Аз го правя непрекъснато. И аз направих нещо подобно днес в началото на деня, когато трябваше да стана, да се облека и да раздам някои банкноти, абсолютно истински, не направени от мен, на различни благотворителни организации. Мимент. Това е хремата, за която ви говорех. Те са организации, работещи с идеалната цел да те оставят без пари. Нищо не е така потискащо, както посещение на банка в понеделник сутрин. На опашката може да видиш най-мрачните лица на планетата. Едно от които, разбира се, е твоето. Всички изглеждат така, сякаш скърбят за скъп покойник, който обаче не им е оставил друго наследство, освен една стара шапка и малко извретял. Исках да кажа думата «изветрял» и го направих, кой като мен. Животът ни рита в капачките на колената всеки Божи ден, а ние си въобразяваме, че го живеем. Единственото ни национално удоволствие е да наблюдаваме как и някой друг се е предсакал зле и тогава мърморим «Браво, браво, така ти се пара, хей, симпатяга, нали?» А сега е момента да се разведрим с един видеоматериал, в който животът дава всичко от себе си, за да организира ефектна предсъкня на различни човешки субекти. Моля видео! Rachel, look at your leg. Look down. You're a ship bomb. Go, go, go. Hey, did you get that motherfucker? Got one coming behind you. He's gonna poop on you. Yep, another one. Oh, and they're doing it on your head. Oh, yes. Скъпи приятели, една от най-древните истини е, че шубето, бидейки априорна есенция на човешката душа, е голем страх. Хората умеят да се страхуват от почти всичко, както и в отделни случаи се шубелисват от самия страх. Смелостта не е нищо повече
от слаба памет за това, което те плаши. Просто си забрал от какво се страхуваш и изведнъж изглеждаш смел. Аз самия имам страх от кредитни институции и жени, на които възрастта им се пише по един и същи начин и отзад напред. Не знам защо. Тоест аз имам кредитофобия и дъртофобия. Но светът на фобиите е много по-обширен. Има и такова нещо като аблотофобия, която представлява панически страх от миене и къпане, тук е малко кир, който също заема почетно място в моята персонална колекция от шубета. Единственият начин, по който можем да се справим с нашите страхове, е като възприемем широка гама от суеверия и да изпълняваме странни повтарящи се ритуали всеки ден. Знам за един приятел, който сутрин излиза от къщи с задника напред, защото, по негово обяснение, така лъжа злите духове, че всъщност се прибира и те няма да го закачат през деня каквото и да върши. Ти-ти-ти-ти, както и да е. Пословичната черна котка, която ни минава път, обикновено е повод да се завъртим три пъти на едно място и да хвърлим сол през лявото си рамо. Въпреки, че има хора, които са такива къръци, че черната котка не им пресича път, а самата тя плюе през рамо. Представете ли си как плюе котка? Така и се завърта три пъти на място. Аз също имам свои собствени малки ритуали за справянето с страховете и лошия късмет. Например, никога не казвам първи добър ден на човек, който ми дължи пари или е насочил пистолет към мен. Приемам го за възможност да сбъркам. Винаги подреждам предметите на бюрото си в ориентация изток-запад. Затова обикновено нося компас със себе си. Сутрин като стана, аз пя гол, веднага обувам един пуловер като панталон и казвам различни рими на думата шашкънче. Това ми дава смелост да започна деня си нормално, е така, като Капитан Америка, без да се боя от огромния гол охлюв, който живее в хола ми. Общо взето съм нормален човек. Сега, о, колко налудничево прозвуча. Но се старая, това е факт, че съм нормален човек, да не го натрапвам на останалите. Затова правя всякакви идиотщини. Това поражда съчувствие и здравословна паника у останалите. И така, аз оцелявам, а може би и просперирам. А сега искам да предоставя на вашето любезно внимание един ярък пример за шубе. Едно колосално шубе, който в науката се нарича айкмофобия или страх от игли, от инжекции. Разбира се, когато си гей, не говоря за себе си, това изглежда доста комично. Моля видео. Много. Се ва хостава, но какъв е. Тук сали кориендо. De aquí no va a salir hasta que no te inyecte. ¿Dónde está el algodón? Así que... Ajá. Hey, pero ya vamos a perder el drama. Pero hay 3 minutos. 10 minutos. ¿Tú tienes familia, verdad? No. Soy única en el mundo. То спищеше като заклан. А сега, нека да видим една кратка... Една кратка дезинформационна емисия с участието на Лудия Шапкар. Моля видео. Здравейте! Вие сте с нашата кратка дезинформационна емисия. Аз съм Лудия Шапкар. Вътрешно-политически новини. Правителството на ГЕРБ официално внесе закон, с който всеки бежанец от мюсюлманска държава успял да прецапа националната граница, автоматично става българин и европеец, като в добавка към това печели и 20 лева, които могат да му бъдат изплатени в сградата на Народното събрание, ако може да каже стихотворението «Аз съм българчен Иван Вазов», наобратно. Европейския съюз щедро аплодира тази инициатива на българското правителство и обещава да даде още некои лев под формата на милиони евро за джоб пара и комисионни, които да се отчитат, като, цитирам думите на финансовия министър Владислав Горанов, фискално погледнато, това са едни кити за наши хора, трайте сега да видим какво ще стане. От Брюксел обещаха хуманитарна доставка на пасти за бежанците. На официално заседание на Министерски съвет този следобед беше обсъдено също предложението на Бойко Борисов бежанците да бъдат настанени в зоологическите градини на по-големите градове в България. Цитирам думите на премиера. За да чопнем некои лев от сериджиите по зоопарковете, все едни и същи маймуни са. Това беше нашата кратка дезинформационна емисия. Приятна вечер!
Нека сега уличният философ Митко, о, Митко, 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 това чудо на човешката природа, да ни предаде един притеснителен разговор между гаджета. Какъв е той? Опа, разговор между гаджета. Саше, когато си наблизо до мен, цялата става мокра. Защо? Заради големите ми мускули ли? Не, плюеш като говориш. Айде! Уважаеми зрители, не знам дали ви е известно, но на света има само едно средство, което може да ви направи по-бързи, по-умни, по-свободни и по-силни. Колкото и странно да звучи, това нещо е пред очите ви толкова често, че вие сте престанали да му обръщате внимание или умишлено го пренебрегвате, защото нямате време да се занимавате с него. То е едно изключително просто устройство, за което на времето допринесе мъдрия Гутенберг със своята преса и все още то не е нито окончателно изгорено, нито твърде скъпо, за да си го позволите. Задача на всяко едно тиранично правителство винаги е била да намали количеството и качеството на средството за свобода, за което ви говоря. О, не, разбира се, че нямам предвид паричната банкнота. От нея няма какво толкова да научиш. Тя е един студен отпечатък на възможността за притежание на кибрид, автомобил или президентски пост. Аз имам предвид нещо далеч по-сложно и понякога трудно за възприемане. Но със всеки нов изминал опит, общуването ви с този обект, а може би и субект, ви прави по-съвършенни, по-недостъпни за манипулации и лъжи, по-красиви дори. Някога този освободител на човешкия дух е бил произвеждан много трудно от специални хора, които са отдавали живота си на неговото конструиране. Други са се опитвали да го горят на клада. Днес е значително по-лесно и по-ефтино да се снабдим с него, но най-често не го правим, защото може би предпочитаме да платим една сметка в ресторант или да спестим от собствената си свободна воля. А и за какво ни е притрябвало, след като всичко е толкова лошо? Да, но това, за което разказвам, е предназначено точно да причинява добрини, да разваля лошото и да дава надежда. Мили зрители, аз говоря за книгата и ви я пожелавам. Научете истината и тя ще ви направи свободни. Исках да разкажа на някого за тези неща. Благодаря ви, че ме изслушахте. Гледайте за първи път по национална телевизия България 24 на 27 септември от 3 часа сутринта. I am your voice, and we're gonna make America great again! Най-голямото политическо шоу в света. Първият дебат на претендентите за президентския пост в Съединените американски щати с превод на български. Where love trumps hate. And I will win for you. He is not just unprepared. He is temperamentally unfit. I'm really rich. I'll show you that next. Donald Trump's ideas aren't just different. They are dangerously incoherent. You know, when Hillary comes, Гледайте и повторението същия ден от 7 часа и от 13 часа. I humbly and gratefully accept your nomination for the presidency of the United States. You know what? I don't believe him. За първи път по национална телевизия България 24 на 27 септември от 3 часа сутринта и повторението същия ден от 7 часа и от 13 часа. Мисля, че дойде време за малко любовна поезия и преднамерена еротика в кадър, представени от човека с каскета. Желая ви приятни мигове. Ти си толкова прекрасна. Иде ми с роза да те фрасна, да те тресна с зюмбюл. Твоят слип съм аз събул. Ще те млатя с маргаритка, там по твоята любопитка. Ще я галя с магданоз, щом изправен ми е тос. За чужбина ще замина, любя твоята градина. А сега лицето с проблематичен характер и маниери Митко ще ни разкаже за една ситуация в Перник. Да го чуем. Опа, някъде в Перник. Мъж влиза в магазин и казва: да, един нов фанчук. А продавачката пита: за сватба или за всеки ден? Айде! Скъпи приятели, има една безспорна и плашеща истина. Автомобилите са повече от хората.
Те ни превъзхождат в съотношение 4 към 1. Те са по-бързи, по-твърди, по-тежки, по-безмилостни. Ние, жалките пешеходци, не сме подготвени за тази битка. По същия начин, както антилопата не може да се справи с лъва, а може най-много да стане негов обяд. Ходещите пеша, ние, създателите на всичко красиво и добро в цивилизацията, сме постоянни обекти на преследване от страна на автомобилите. Пешеходните пътеки отдавна са престанали да играят ролята на маркировка за това къде може да се прецапа смъртоносния трафик до другия тротуар, където може би има храна. Пешеходните пътеки всъщност са се превърнали в лобно място за цели редици от трудовите колективи. Ще ви призная и друго. Що се оглеждам на танк, като няма никой? Аз не просто се страхувам от колите. Аз не разбирам нищо свързано с автомобилната тематика. И понеже сравнително често присъствам на разговори, в които с небивала вещина се спори за странни неща, като кубатура и парктроник, аз естествено се чувствам като невеж идиот. Не. Така. И не смея да кажа нищо, понеже единственото, което знам за зловещия субект, наречен автомобил, е, че има 4 колела и се придвижва поради непрестанни експлозии под предния капак. Това е което знам. Вярно. Имам някои виждания, като например, че мястото на колите не е на земята, а във въздуха. И че кормилото трябва да е посредата на таблото, за да не обърква. Но това винаги е било приемано от останалите с присмеха, понякога и с увещаване, да стана от масата, айде марш, и да си ходя по живо, по здраво, за да не ми треснат един оху за тилник. Що така се шибнах? Единствените същества, които имат власт над колите и техните страховити предатъци, шофьорите, са служителите на КАТ. Да живей КАТ! Затова ги обичам, понеже, както са казали древните римляни, врагът на моя враг е мой приятел. Затова КАТ е мой приятел. Сега ще ви разкажа една необичайна история, която показва докъде могат да стигнат бедите с пътния трафик. Както си избирал кой луксозен автомобил да спре, за да попита какво правим сега, един могъщ катаджия изведнъж забелязал на едно дърво край пътя изключително странна гледка. Сред клоните на дървото бил кацнал един малък мини купър и шофьора седял неподвижно и притеснено вътре. Какво става тука, бе? Извикал нагоре катаджията, а водачът отвърнал със страдалчески тон. О, казаха ми хората, че това е хем скъпа, хем малка и неудобна кола. Но никой не ми каза, че се страхува от кучета. А сега, нека да станем свидетели на едно видео, в което някакви странни моторни превозни средства, ще прощавате невежеството ми, може би бъгита, извършват колизии в околната среда. Това видео е моят реванш като препатил пешеходец. Това е моето отмъщение. Моля ви. А сега, уважаеми зрители, искам да ви покажа едно видео от YouTube, в което ще видите как една изключително храбра и настойчива котка спори за манджата си с не какво да е, а с цял крокодил. Вижте видеото. Сега, очевидно е, че крокодила има известни аспирации към месцето, което е на брега. Но котката, видимо, не се отказва и не му отстъпва. Кво като си крокодил? Аз пък съм котка. Те се наблюдават напрегнато. И двамата не помръдват. Това е двубой на две същности, на два характера, на две вселени. На сухопътната котка и водния звяр. Крокодилчето се опитва така малко да похапне, придвижва се напред, взема позиция, оп! И започва да яде бой от котката, която го шамари.
Той взима от храната. Това няма да завърши добре. Не си същите, че този крокодил може да изяде котката, ако иска. Мисля, че тук ще има бой вече. Да, да. Махай се от тук. Бега тук, бе. Малко да влезе навътре крокодила и котката веднага го шамари. Да видим кой ще отстъпи първи. Крокодила захожда от друга посока. Но пак яде бой. И в края на краищата капитулира. Котката победи. Скъпи приятели, окултизмът в Европа има дълга и бурна история. Най-силният му подем е през 19 век, когато Алфонс Луи Констан, наричан още Елифас Леви, издава своя езотеричен практически труд, който се казва «Изкуство и ритуал на висшата магия». Множество тайни общества в големите европейски градове започват да изучават таинствените кабалистични ритуали, чрез които се овладяват невидимите сили и се поставят в служба на магиосника. В магията, такава каквато е познаваме от тогава до днес, съществуват множество ритуали, чието предназначение е строго определено, в зависимост от това дали става дума за общуване с паднали ангели или крилати служители на Бога. В това е и разликата между двете основни течения в магическото изкуство и наука. Висшата церемониална магия и гоетия. Гоетичните ритуални практики са ориентирани към подчиняване на един или повече от 72-мата демони, заемащи високи позиции в йерархията на Ада. Вижте, церемониална магия е предназначена за влизане в общение с личния ангел-хранител. И при двете особено важно значение има така наречения малък прогонващ пентаграмен ритуал, който се използва за първоначално очистване на храмовото пространство и влизането на магиосника в състояние на умерен транс и концентрация. Произходът на малкия прогонващ пентаграмен ритуал е кабалистичен и е свързан с физически действия, които символизират мощта на магическите фигури, както и със специални заклинания, произнесени със силен, напевен, вибриращ глас. Тази седмица Полит Кабаре ще ви запознава с различни магически практики, както в Европа, така и на други континенти. Ще започнем с представяне именно на малкия прогонващ пентаграмен ритуал, част от който ще видите сега. Моля видео! Супер нивен де ламбабор Инсенсам естудате бенедиктам Асендатате домине Ете сендат супер нос мисерикория туа. Животът е пълен със странни неща. Но в този момент дразновения репортер Кънчо ще ни демонстрира едно свое наблюдение. Ето го.
Едно скромно наблюдение. Тя имаше толкова сексапилни устни, че вероятността да забремене беше нищожна. Дойде и момента за прегледа на кратките вести от деня. Ще започнем с един подслушан разговор. Автобус 280 в София. Новоприет студент говори по телефона. Студентски град съм. В момента пътувам към София. Съвременни наблюдения. Преди кифлите бяха с мармалат, а сега са с айфон. Проблеми в брака. На Иван му се натрупа. Толкова голям съпружески дълг, че той обяви фалит и се намери друг кредитор. Женски грижи. Най-голямата мъка на жената е да осъзнае, че бяга от мъж, който изобщо не я гони. Учени установиха коя е най-страшната дума в ядрената физика. Тя е... Опа! Семейни решения. С жената решихме, че не искаме да имаме деца. Децата ни го приеха тежко и от два дена не спират да плачат. И накрая, едно възмущение на истински мъж. Вчера минах да оправя на комшийката радиото, а днес срещам нейния... С моите панталони си издокарал за работа гадината му с гадина. А сега репортерът Кънчо ще навлезе в личното пространство на една дама и ще чуем нейното признание. Какво е то? Жена споделя. С нощи от спалнята на съседите се чуваше скърцане. Точно една минута. Така и се пада на оная кучка, дет си замита буклука пред моята врата. Преди да чуете финалната ми история тази вечер, следва една специална прогноза. Моля, вижте я. Надежда за всички. Ето прогнозата на Политкабаре за числата от Тото 2. Записвайте. 6, 5, 4, 30, 31, 32. Записахте ли? Браво. Само така. Приятна вечер. Днеска научих, че паднал някакъв джакпот. Не знам точно за какво става дума. Не съм аз, защото иначе сега нямаше да се виждаме. Финалната ми история тази вечер се отнася до съветите, които са безценни и винаги помагат. Човек просто понякога трябва да се доверява на чуждата мъдрост, освен ако не го увещава мъдро някой гей, че трябва да опита от всичко в живота. Както си вървял по улицата, един мъж видял някаква жена с огромен задник и абсолютно никакъв бюст. В смисъл... Дюс, нема. Приближил се до нея и я попитал: госпожице, искате ли да ви кажа съвършената рецепта за оголемяване на гърдите? Да, разбира се, възкликнала дебелогъзата мадама, а той е обяснил: всяка сутрин на гол трябва да обтривате бюста си с туалетна хартия. А, но това ще помогне ли? Озадачила се госпожицата с дебелия диференциал, а мъжа усмихнато отвърнал: като гледам на задника, ви е помогнал. Не беше много милостиво. Това беше почти всичко в Политкабаре за тази вечер. Останете с програмата на Национална телевизия България 24. От мен, Свето Митев. Лека вечер и много усмивки. Майка се кара на дъщеря си. Абе, момиче, как можа да забременееш? Ами, мамо, не исках да си развалям червилото и така.